Street Fighter, след това и на трейлера на супер интригуващата игра Impact Winter. Слави, мене ми заприличат, в смисъл много загадъчно започна някаква зима, нали, Impact Winter, ало, за какво става просто игра? Да, Impact Winter е една от игрите от Bandai Namco, те са публишера, Mojo Bones са производителя. Тя трябва да излезе на 26 май, на 23 мисля, че трябва вече да има и в Steam. Това е игра в постапокалиптична обстановка, където хората са почти на изчезване, след като метеорит удря земята и всичко става в една абсолютна зима и всичко в една зимна, студена, сурова обстановка. И главният герой, който се казва Джейкъб, той намира някакво такова малко комюнити от оцелели хора и прихваща някакъв такъв сигнал за помощ, който казва до 30 дни идва помощ за вас и те трябва да се ориентират за това какво означава това съобщение. И през това време трябва да изпълнява някакви квестове с различни NPC-та, да търси начин да оцелеят до тези 30 дни. А има ли някакви извънземни чудовища, нещо такива? Ами има нещо като извънземни, но ние всъщност до този момент има само като превю на играта, превю, в което може да се играе съвсем кратичко и там не може да се споменават някакви допълнителни подробности, за да не се спойлва. Но има извънземни наистина. И интересното е, че имате много интеракция с NPC-та и може да говорите с всякакви NPC-та и историята на играта се променя спрямо това с какви NPC-та говорите. И по всичко личи, че едно такова друго интересно предложение, подобно на... Нали, да. Little Nightmares графиката е много яка, бе, човек. Той е направено много е... Много той е като Little Nightmares, малко като филм на Тим Бъртън, само че по-уединено такова. Да, по-уютно ми е. Да. Точно се дума. Да. Да те питам, добре, тогава преди да ти кажа чао, защото трябва да видим едно ревю на мишката Logitech G402, която е тука. Искам първо да си кажеш мнението, ето къде фанеш. Да кажеш как ти се струва, ти като един конзолен геймер, предимно. Много ти е странно, нали? Да, аз може да пробвам да игра, между другото казах конзолен геймер, аз играя Overwatch на PlayStation 4. Да, ти си! Играя с Ана на всичко отгоре. Така че, да, но имам и PC акаунт и ще пробвам с много ми се ще да пробвам. Да, изглежда супер добре. Ама как ти се струва? Ти би ли играл с такава мишка? Да, много е продълговата и така приятно ляга така на цялата ръка и на цялата длан. Добре, и верно ли играеш Overwatch с джойстик? Да, много искам някой път да направя. Да... Значи искам тази представа, която как хората, ето играят с пат, не могат да се прицелят. Не бе, той има AutoAim най-вероятно. Така, окей, няма да го обяснявам сега супер подробно. AutoAim-а не е, примерно, целта ти седи тук и мерника ти се слага в него. AutoAim-а просто ти прави малко по-голям хитбокс на патрона, но не ти го лепи на таргета. Да, така че, да, интересно е. Това беше много яка подробно, защото аз па си мислех, че направо е като хак в CS, направо отива там. Не, различна е играта, защото върви на по-малък FPS там, но пак е интересно, мисля, че... Има и хора, които играят Overwatch на PC. Много хора играят на конзола като цяло Overwatch. Найс. Не знам, за мен е изцяло нов и много интересен свят е PlayStation 4, но за съжаление там трябва да си взема такъв телевизор и да ми е яко. На PlayStation 4 може да се стримва, може да се кепчерват видеа. Ако имате, между другото, като стана дума за Street Fighter 5 преди малко, може да си кепчернете някакви видеа на Street Fighter 5 и да ги качите на страницата на събитието. Да. Може да обявите някакъв ваш стрим, който имате на Street Fighter 5 също. Да, ако стримвате Street Fighter 5, що не? Кой ти е любимия герой от Street Fighter? Ами, при мен нещата са така, че има такива, които много ме кефят и такива, с които съм добър като играя. Тези, които ме кефят са Вега и Кен. А пък съм така ми се отдава да игра с по-такия граплър герой и с Зангиев ми възва много, нали? В Street Fighter 4 бях основно с него. Добре, а кой ти е любимия Street Fighter? 1, 2, 3, 4, 5. Откровено считам, че от гледна точка на про гейминг и спорт и на добряне, Street Fighter 5 дава всичко необходимо, за да сте добри на играта, без да имате каквито и да е други притеснения. Може сега да си пускате и започвате играта с най-добрите играчи в Европа, без лаг, без някакви сериозни проблеми. Играта има и на PC и тоя път върви добре, за разлика от четворката, която беше с някакъв гаден порт там.
Така че Street Fighter 5 и просто възможностите, които дава петицата с всичките e-sport събития, мен лично ми е най... Но Street Fighter 4 съм играл най-много. Нали? Street Fighter 5 не съм играл толкова много, тъй като имам всякакви други отговорности, неща, игри, които трябва да играя, но да. Коя? А ти гледа последен въпрос. Гледа, може би си пропуснал всъщност, коя е най-очакваната игра за май месец за тебе? Най-очакваната игра за май месец... Добре, дай за годината. Коя игра чакаш супер много? Не, идея. Аз мога кажа, дайте, за май месец със сигурност Injustice 2 трябва да е в това, защото тя е друга файтинг игра, да, която излиза на 19-ти. Ние може би за фриплей там може да я пуснем в някакъв момент на събитието. А иначе за годината следващия месец излиза Tekken 7 и това е следващото голямо заглавие, което... Ма ти си ги обичаш файтинг, газарите. Ми... Ясно бе, човек. Да. Аз единствения файтинг, на който съм бил супер тегъв, беше Mortal Kombat Ultimate 3. Да. Буквално мога да фана джойстика, да пикна Noob Saibot и да бия 10 човека и на Roll Flawless Victory. Да. Аз така всъщност съм започвал в про игри. Много е щупен този герой там. Просто там е абсурдно. Аз даже почти съм сигурен, че от 2-3 игри ще си спомня цялото комбо. Да. Flawless Victory играх, само казва файт и ти умираш. С Air Max игра. Верно. Да. Аз много ги харесвам всичките нинджи. Значи Air Max, Scorpion, Sub-Zero. Air Max беше с лилавото, нали? Да. Reptile. Noob Saibot, но обаче си... Червеното. Да, Air Max е червеното. А да, кой беше с зеленото? Reptile, кой беше с лилавото? Reptile е зеленото, лилавото е Rain. Rain, да, Rain. Точно. No. И Rain беше тега. Но аз най-много харесвам Noob Saibot от всичките. Защото е щупен. Да, ми не, просто много ми харесваше историята. Той е някаква сянка, реално. Както да. Интересно. Street Fighter 5 следващия уикенд на 20-ти в... Заповядайте, запишете се. Входът е безплатен, записването е онлайн, има още време, така че побързайте, елате да се забавляваме там. Да, като ще имате шанса да заминете в Париж с поети разходи по транспорта и разбира се, спрането няма да пътувате с рейс, напротив, ще са самолетни билети. Но! Продължаваме напред, уважаеми зрители, защото Gplay TV не спира. Очаквани едно страхотно ревю на мишката Logitech G402, която е по-бюджетната версия, както казах, на 502, където всъщност разликата между двете е, че едната е с тежест и другата не. Какви обаче други интересни неща ще се случат и ще разберете за тази наистина чудовата на пръв поглед мишка, а всъщност като се загледате и може би като си сложите ръката, както каза Слави, ще разберете всъщност, че е доста удобна мишка. Ще разберете именно от стаки и няколкото минути, в които той се заигра с тази страхотна мишка на Logitech. Не дайте да забравяте, че раздаваме и G203 в Facebook всеки месец до юни, чакайте, до юли всъщност, ще раздаваме по една Logitech G203 мишка в ефира на Gplay TV. Затова следете ни в Facebook, Instagram, Twitter, Twitch, YouTube, V-Box. Чао! G402, Stucky Man, ти си. Всички знаят за